След като беше готово за разследването, започна чакането за това да бъде редактирано, да бъде изчетено, да бъде консултирано. Беше отлагано с различни мотиви, включително един от мотивите беше за това, че чакаме новите стандарти за разследваща журналистика на MTG. Писмото, което е получено в Нова телевизия, аз разбрах съвсем случайно. Това беше покрай поредното ми обаждане в агенцията по храните, където исках интервю. И тогава служителката, която беше в прес-центъра, ми каза: няма как да ти дадем интервю, защото ние всъщност имаме писмо от Нова телевизия за това, че тя не предвижда излъчването на този материал.